шатъла и може би ще предприеме атака с 5 зелота и ривъра, или пък ще се опита да отвлече вниманието с зелота и да стовари ривъра някъде при работниците. Видимо вече през това време Суипер направил кули на идеалните места, за да ги предпази от всякъде, поне от ривъра дроп. Знаем, че с хайтемпър може да се стовари тук и да пусне шторм, нищо ще изгуби хайтемпър, но да убиеш много проби. Зелоти тръгва в атака, този шатъл не е стоварил още нищо. Маската не, трябваше да го прекарва толкова напред. Суипер успя да не се удара, но спира да удара по шатъла, удара по ривър, който беше стоварен много близо. Апгрейда на драгуните, както виждаме, не беше готов. Ако беше стоварен по-далеч този ривър, може да не се големи щити. Маската обаче не го направи, не измъква и шатъла си. Нови драгуни излизат за Суипер. Тези зелоти обаче са 4 и се справят добре с драгуните, които все още нямат рендж. Успя Суипер хвана шатъла, видя го и не го остави да се измъкне. Това ще забави доста един евентуален следващ дроп от страна на маската. Маската е с тези два зелота, опитва сега да избяга, може би иска да ги запази по-дълго като скаути, може би просто търси някаква единица, която се е отклонила от правия път и да елиминира. Не успява обаче да стори нито едно от двете и тези драгуни на Суипер убиват всякаква войска, която маската имаше в базата на противника си. Суипер в този момент би трябвало да е значително напред с ресурсите, има вече хубаво количество работници, черпи на максимум от двете си бази. Тази на маска също тук е готова, неговите работници обаче изглеждат по-малко, както и в предишните игри, от тези на Суипер. А при пробите това има много голямо значение, не че в другите мачове няма, но тук изключително много си оказва влияние. Маската тук пуска Nexus, виждаме, че Суипер, както и в предишните игри, е малко по-напред от него в това с каква скорост строи сградите си и с каква скорост се изкачва по иерархията на протските структури. Dark Templars излязоха за маската, дали той ще ги задържи само за защита или ще търси някакъв дроп с тях, което също често виждаме. Може би някой дроп от тази страна с Dark, след което ги пуска в атака и ги придвижа след това хайтемпърите. Тук дроп в тази линия. Това също се прави срещу Зерк, но и срещу Прото сме го виждали. Суипер обаче тук имаше кула, която ще го защити от дарковете. Маската сега недоволства от броя на кулите, които се преизползва да се запази жив. Това обаче не може да го оправдае. Кулите все пак са силни срещу едно, но слаби срещу друго. Тъй, че в крайна сметка уменията на играча с това, което решава игрите. Тук добър ход от страна на маската, извади, както споменахме по-рано, Dark Templars, запазил си единия в междинката, предпазва се с него. Няма Observer и Суипер, единството, което може да направи да бяга и да не губи единици през това време. Промушва своя Dark, ще се опита да мине през този вход. Маската няма защита тук. Този Dark Templars може да нанесе големи щити, през това време да видим какво става на другия фронт. Маска стига до тук, Dark Templars му вече е спрян от кулите, няма да се промъкне. Суипер удря една, удря втора проба. Маската не е ясно какво се случва в този момент. 3 проби му умряха, той предвижда работи към гъста. 4, може би очакваше, че ударите са от Ривър, не от Dark Templars. 5, 6, 7 убийства за този Dark Templars. Сега ще има и 8, може би гъста ще вземе и другия работник, който е там. 9 убийства за този Dark Templars. Не го бърда Суипер, чак сега от Dark остана на червено. Уби 9 проби, обаче прекрасно изпълнена мисия от негова страна. Иди Dark Templars за 9 проби. Идеална размяна на единици в случая за Суипер. Не стига, че работниците маската бяха по-малко, сега те станаха още по-малко в сравнение с тези на Суипер. Сега товари един зелот и два хайтемпъра. Маската знае, че трябва да удари работниците на Суипер. Той отдавна трябваше да го направи, но вече е жизненно важно да го стори. Тук има много проби, ако успее да стовари хайтемпърите, както споменах, да ги остави да умрат, но все пак да отнесе тези проби, ще е много полезно за него. С този зелот, който е вътре, той може да служи като буфер за демиджа, поне в началото, докато умре, но даде достатъчно време на хайтемпърите да стоварите направят свода. Време през това време Суипер зад линията с работници в междинката, където има само минерали на маската. Пуска един сторм. Пробите тръгват, но се сблъскат една в друга, не успяват да избягат. Втория сторм също много успешен и смъртоносен. Суипер успява да избяга и двата с хайтемпъри с злото. Маската предприема своя дроп. През това време пуска един дроп. Втори на хубаво място, но Суипер по някакъв магически начин успява да придвижи работници тук при тази купчина. Не знам дали на късмет не е натиснал точно там или е играл в такива ситуации и с майсторство успя да ги спаси, но тези проби избягаха на жълто. Спаси може би 5-6, ако не и повече работника в този момент. Суипер, много добро движение от негова страна. Маската, ако беше пуснал своя сторм малко по-надясно, съвсем по друг начин щяха да изглеждат нещата. Той щеше да е този от двамата играчи, който спечеля повече от дропа си, но важно той, че все пак успя да нанесе някакви щити на работниците на Суипер.
и си запазва шанса да остане в тази игра, нищо че дори в този момент е назад. Sweeper пуснал още една междинка, той има ресурси 115 лимит за него, маската с 97, нов дроп от страна на Sweeper, Storm убива не знам нищо или може би един-два работника най-много, защото маската нямаше много такива и този път внимаваше. Тук не можа да се измъкне добре с шатъла Sweeper, маската го уби, тези хай темпари по всяка вероятност имаха енергия за да пуснат Storm, но нямаха възможност, защото бяха убити прекалено бързо, за да може хем Sweeper да реагира, хем хай темпарите да пуснат своя Storm, както знаем е нужно малко време за да го сторят. Маска тръгна напред с този Dark Temper, Sweeper обаче го вижда, предвижда обзървъра си, наясно е, че нещо там се движи, наясно е, че това е Dark Temper, то просто няма какво друго да е. Сега ще опита може би да го пресече тук, да не му остава да премине, точно така много добре от страна на Sweeper, има поглед върху картата, внимава за тези тънки моменти, Dark Temparите въобще не затънат в момент, защото нанасят страхотни щити върху работниците. Тази междинка на Sweeper вече е готова, не виждам той да прати работници към нея, но все пак той продължава да напред, 132 лимит за него, има много ресурси, може да използва това място на картата, за да построи още много гейтвей, може направо да го запълни. Той в момента събира много минерали, може да си го позволи. Сбиване в центъра, Sweeper с много повече зелоти, колкото има маската с повече драгуни, но те няма да могат да се справят добре с тези зелоти, особено при наличието на Psystorm, който много добре се справя с драгуните, те не могат да го избягват така лесно, както зелотите. Трябва да бъдат винаги ръчно предвиждани от играчите. Виждаме, както и споменах, че зелотите тук ще се справят много лесно с драгуните. Sweeper на Мулов опитва се да заобиколи единиците, да не ги остава да избягат. Видяхме, отнесе един драгун, извади още два хай темпера от играта. Голяма, много печеливша битка за Sweeper. Той имаше и плюс едно за демидж, имаше повече зелоти, въобще повече войска от маската в този момент. Маската тук беше пуснал междинка, но я спя предвидливо, очаквайки, че Sweeper ще атакува. Sweeper сега може да атакува по този фланг, да заобиколи основните сили на маската и да отнесе тази негова междинка. Маската този път не губи време, вижда атаката, очаква, че работниците му ще бъдат целта на атаката на Sweeper и ги маха оттам, но тези хай темпари не трябва да се намират там. Sweeper сега лесно може да ги убие, прави точно това, маската не внимава, поне да беше пуснал Storm, колкото да се отбележи, не го направи, видя го твърде късно. Sweeper през това време с още една готова междинка да видим в тази, още не е пратил работници, явно му е било твърде натоварено и не е имал време и възможност да обърне внимание. Сега фаща веднага от тук колкото може и ги праща, може би са били находки, защото вярвам, че това са със сигурност повече от 12 работника, толкова бързо не може да ги изпрати. Праща работниците и си праща и в другата база, добре да ги фаща си находки между другото тези работници, защото обикновено те са обект на терор от страна на врага. И с ходки може много бързо да ги преместите от едно място с минерали на друго, да избегнете някой Storm, да избегнете някой River. Но това са навици, които се учат с течение на времето, така че ако не сте го правили сега, започвайте, защото ще ви е нужно доста такова, за да свикнете. Да видим тази битка, много добър Storm от страна на маската, видяхте, че уби 4